Ето ме пак. Забравих нещо естествено. Отичах да се връщам. Ето е. Вкъщи съм. Нещо вкъщи. Изключвам. Тук ще е трудно вече. Сега. Хари. Ела да видиме. Тук нямате. Честа ти за зависи ли тук още? Виж, няма ползваше. Не мога да се виждам. Как ги прати във Фейсбук? Където се вижда и туалетна и всичко се вижда. Не мога. Ето Хари. Хари. Я намигни. Да, бе. Наистина. Така. Тук какво е тук? Тавана. Мамка му. Това е масата, която ти щупи и после го прави. Има възглавница, защото Хари беше опикал цялата. Тук му е скривалището. Тук ще правиш бойчинки. Така. Сега. Отивам тук вратата. Ти щупи, поправи. Тук влизам. Искам да си приме. Няма... това е такова. Килима. Няма откъдолу. Виж балоните, които седат. Ти ме качи на равец и закачи спомниш си. Какво бяха? Отражение ми. Тук съм навънка. Много готина гледка. Тук гледаме двора, долу с магнолиите. Те вече зелени. И влизам пак вътре. Сега ще пусна песен. Тук какво? Моята снимка и твоята снимка. Как се включваше? Тялата трепера. Чакай така, малко ще го става. Тук виж има яйцата, които така и не доядох. Това е твоето, което ти го подарих. Дай, стой. Ох! Мамка. Ето сега ще пусна песен. Коя песен? Трябва бе. Коя да е? Аз те... Тук... Здрасти. Тук всичко е... от тебе и мене последния път. Да извадя една възглавница. Няма да спа. Искам да се махна. Тук са твоите дрехи, които миришат на теб. И гушка. Какво да направя? Да легна, така отвътре. Чакай да го... Отвътре, на тази посока, ама тебе няма. Нямате. О, забравих нещо. Трябва да сложа стотинка в... Ама май няма. В касата за штори. Помниш ли? Тия штори така не ги видях. Ето това тук е с масти. Винаги съм искала да... Искам да си при мен. При мен и да отидем някъде и да ме водиш и да ме държи за ръка. Не гледам, защото сега ще си размажа. Винаги съм да обичала. И сега си мисля, че с времето ще минава, ще си бледне, няма да е толкова трудно. Но не стана така. Стана обратно. И за съжаление всичко беше против нас. За сметка, може би това толкова много се обичахме. Искала съм... Никога не съм искала да баща на децата ми толкова много и
Не трябва да те виждам повече. Обичам те. И това ще завинаги. Чао, Рачо. Цурам.